споразумение как ще пътуват туристите в Европейския съюз и ние да отворим нашите врати за трети държави, като Русия, Украина, Беларус, където винаги сме имали един постоянен поток от хора и са били едни от най-добрите туристи. Така че нещата са много важни на държавно ниво, как се развиват, защото туризма наистина е в колапс. Да, но в момента сме в политическа несигурност. Предсрочни избори, които отново не дадоха отговор на големите въпроси. Не е сигурно дали ще бъде съставено правителство. Отново служебен кабинет, може би ще управлява известно време. Отива се към нови избори при такава ситуация. При тази политическа несигурност, какво очаквате от държавата и как може да ви се помогне? Преди години се казваше, че туристическия бизнес е приоритет за държавата. Ние казахме, че туристическия бизнес работи въпреки държавата, защото закона за туризма, да кажем, от няколко страници стана над 100 и това са непрекъснато административни тежести за туристическия бранш. Но въпреки всичко, наистина, всичките тези предложения, които направиха някои от големите организации, като БХРА, например, за ваучери, за подпомагането 60 на 40, 80 на 20. Това са неща, които биха подпомогнали туризма. Аз даже виждам в другите западни страни, ги задължават едва ли не да се вакцинират или им отпускат по 500 евро за вакциниране. Ние не искаме това нещо, но примерно да се издадат ваучери, които фактически хората да ги ползват, които се вакцинират, за да могат почиват на нашето Черноморие, което фактически пак ще се върнат парите в държавата, но реално ще има някакъв ефект, за да се подпомогне туристическия бранш. Да чуем още коментари по повод участието на държавата. Най-важният фактор в туризма всъщност е човешкия и фалити ще има там, където няма осъзнаване от страна на управители и собственици на хотели и заведения. Това каза в предаването Бизнес Старт в края на юни доцент Йордан Йорданов, заместник-председател на управителния съвет на Сдружение Туризъм. Той коментира очакванията за туристическия летен сезон и зависимостта на бранша от държавната подкрепа. Да видим акцент от разговора. Фалитите, винаги ги предричам, ще бъдат там, където собственика и менеджерите не са разбрали, че най-важният фактор е човека, който обслужва друг човек. Какво се случва с кадрите, които идват традиционно от страни като Молдова? Еми, представете си колко условия ще трябва да се поставят на едни момчета и момичета, които са или студенти, или ученици, уж от българските диаспори в Молдова и в Украина. И тези деца, ако са излъгани една-две години с някоя забравена заплата от някой собственик, чисто психологически те разпространявайки от останал хора част от некоректността на българските така менеджери и собственици, и имаме го това като симптоматика. С огромно уважение гледам на мои студенти и млади българи управители и собственици на заведения, на обекти за настаняване, които продължение, даже миналата година в топ пандемията имаха натовареност 97% цяло лято. Как успяха тия момчета? Останалите чакат държавата да прави реклами, да ги спонсорира, да ги осигурява. Най-приятното е, че част от тези успели българи са превърнали гостите си в приятели. Господин Николчев, разчита ли твърде много туристическия сектор на държавата, както споменава доцент Йорданов? Честно казано, част от бранша туристическия изключително разчита, като започнем, това са туроператорите, които в момента осигуряват българите, които пътуват в чужбина и които платиха част от пътуванията навънка и сега не могат да върнат парите на българите. Там наистина нещата са изключително сериозни. Съответно всички хотелиери, които им е основен бизнес, това не е, защото хотелиерите се делят, трябва да ви кажа, че на хора, които едните са вложили парите си от нулата, взели са кредити и са започнали този бизнес, те са в този бранш от години, другите са, които имат
друг допълнителен бизнес и са отворили хотели, защото са видяли, че там има приходи. Тези, които са взели кредити, които се борят с живота и ежедневието, им е изключително трудно и наистина на тях трябва да се помогне. Държавата трябва да им помогне фактически най-малкото с разсрочването на кредитите, с някаква помощ, която е фактически за да започне летния сезон, където трябва да се получат някакви средства, за да подготвиш базата и да отвориш. Колегата каза, че някои хотели миналата година са били пълни. Да, пълни бяха хотелите, които бяха мънички, които бяха по Южното Черноморие. Трябва да ви кажа, че те от миналата година, от края на април бяха заети и тая година също. До октомври почти имат пълна заетост, голяма част от тях. Но за големите бази, които носят фактически в държавния бюджет приходите, е изключително трудно и там наистина държавата трябва да се напъне с извинение, да може да помогне на тези хотелери и да помогне на туристическия бизнес, като осигури максимално лесно да идват туристи от чужбина и да се връщат спокойно, без да има карантини и така нататък, защото реално това е изключителна спирачка за всеки един от туристите, които посещават България. България е една харесвана дестинация от цяла Европа, наблизо, на една ръка разстояние, с прекрасни плажове, с много добри цени, които фактически им се харесва, разбира се, на туристите. Така че държавата наистина трябва да предприеме максимално мерки, за да помогне на туристическия бранш. Как изглежда картината в момента по Черноморието? Освен българските туристи, какви чуждестранни туристи има там? Ами, отскоро пуснаха самолетите от Русия, които са си редовните, и част от хората, които са си закупили реално апартаменти по нашето Черноморие, са на нашето Черноморие, непрекъснато има движение на руснаци, на други чужденци, англичани, които са дошли да си изкарат лятото, както го правят всяка година. Има, разбира се, румънци, има, които им се отвори границата, особено в колегите във Варна са доволни, че има така известна запълняемост от тях. От две седмици има раздвижване по нашето Черноморие. Надявам се, че вече тази седмица ще има още по-добра запълняемост. Поне хотелите, които са на първа линия, ще имат покачване на заетостта. Очакваме британското правителство да изнесе нов списък с държавите, до които е безопасно да се пътува, и вероятно България може да попадне в тях, ако съдим по разпространението на Делта варианта, което у нас е доста по-ниско, отколкото в други водещи дестинации в Европа. Очаквате ли британските туристи да започнат по-активно да се интересуват и да идват у нас? Британският турист винаги е бил жизненно важен за туризма в България. Мога да кажа, че имало е години, когато са били най-много туристи от Британия, които посещават България. Това, че паунда винаги е бил на една така високо ниво и България като дестинация е близка държава и може да си почиват нормално, като се чувстват бели хора, защото цените в Испания, в Италия, в Франция са доста по-високи и не могат да си го позволят всички. Така че това е една радостна новина за туристическия бранш. Молиме се наистина Борис Джонсон да ги ни сложи в зеления списък, за да може да понапълнят част от хотелите. Има готовност в туристическия бранш. Колегите са готови. Надявам се, че ще успеем да ги посрещнем и както винаги да бъдат доволни. Британският турист е един така нормален турист, въпреки по-младите, които имаме проблеми с тях, но с по-възрастните те са едни прекрасни туристи, които идват, искат да видят забележителности, искат да опитат нашата кухня. Още, ако има едно добро обслужване, едно добро посрещане, аз имам приятели, които 20 години посещават едни и същи места, идват си, те се знаят коя ще им е стаята, кой ще ги посрещне, на към кого да се обърнат и така нататък. Просто обичат, когато им хареса, да се връщат отново и отново.
Споменахте България като привлекателна дестинация заради по-низките цени. Споменахте също така, че някои от колегите ви споделят, че толкова богати българи по Черноморието не са виждали от години. Как подхождат спрямо цените в момента собствениците в туризма? Позволяват ли си да ги намаляват, за да привличат повече хора, или напротив, пък задържат ги и ги увеличават, за да вкарат все пак малко повече приходи при тях? Това, което виждам, е на някои от местата наистина се направиха съвсем леки така сваляне на цените, но колегите предлагат примерно нощувки, 7 нощувки с 5 заплащания или 14 за 10 и така нататък, mm-hmm. което фактически предразполага доста по-ниска цена на нощувката. И когато се види, че наистина клиентът е добър и искаш да го привлечеш, трябва да му дадеш максимални отстъпки, за да може той да се върне пак. Много ви благодаря за този разговор. Най-искрено пожелаваме колкото се може по-силен летен сезон, въпреки че тръгна изключително трудно, все пак от тук нататък да бъде възможно най-добрия. Благодаря на вас, и вашата телевизия често отразява туризма и го отразявате по-често, защото той наистина е сериозен дял в бизнеса в България. Много благодаря още веднъж.